И ко става, хора, днеска ще играем Brawl Stars. Вчера спечелих Кенджи. Кенджи спечелих от Legendърка звездичка. Нека да започваме на соло шоудаун. Между другото, сега играем с Кенджи. Лесно. Не. Майко. Вече аз знам къде ще убия. Оп. Не. Yes. Не. Добре, хайде още една игра, но този път ще играем на нокаут. Между другото, вие взехте ли бъз светлина година? Пишете ми долу в коментарите. Дяволите, не! Не. Ако остана сам, не знам какво ще правя, няма трудно ще ми да ги победя. Не! Не, слушал съм. Въй! Не. Тук ще е много трудно да ги победим. Не! Жалко. А сам не ме оставиха, бе! Ей, ще ги убия, Само оставиха. Моите са отборници. Не. Провали се. И сега ще играем на Мега 3. Мега 3, сега ще се включи. С Кенджи. Не. Ако може ще да бързо. Гадове. Какъв друг можех да взема? Лоялти, андючи. Какво реши да спомняш на приятелчето ли, да? Помагай му. Айде, пати. Не! Ще е бъз светлина година. Не! Трябва да държим повече под ръка, иначе не очистят. Не! Смели са много. Гледай как бяга то. Обаче добре се пазят. Край. Стига, бе! Скайпар Чайнч.
Той аз ако имах. На Кенджи за съжаление няма. Ей ги. Паганяри. Аре, дай. Дай, подай! Шуер! Едгар! Ще реве след него. Не! Браво! Не! Дръбосък, ей! Мишка! Края у мене. Вече не мога да ми го вземат. Къс пред мен? Не! Дай. Не! Едгар, не! Дяволите! Yes! Малко им трябваше да набият. Малко. Добре, победихме. Така, още 2 битки. Spirit Wars. Добре. Нататък има. Аз избирам Кенджи. Ок, това е много по-добре от миналата игра. Коме ли ще стреля сега? Ахаха, как ма фана. Затисна ма човек, затисна ма направо. Дребусък. Остатка е! О, не. Що за всичко? Не! Учим жълтия бетон. Сам да му скоча. Дръбсък, май са от мене, бе! Много са хитри. Опа! Залязвай, че! О, не! Браво! Ще следват те да умрат. Така ме ще напечелиш. Така си мисля, че само те ли ще удрят наши? Не! Майната ти! Мукук. Така. И последен матч. Между другото, този път не съм с Едгар. Пишете в коментарите кой е по-добре да избере, Едгар или Кенджи. Аз вече избрах Едгар. Виж, пише, че
според вас кой е трябвало да избера? Так. Так. Не. Мръснена ни. Мале! Къв тоя, бе! Вой! Мале! Какъв е тоя, бе? Айде! Заминахме вече. Дай. Не! И на всичкото отгоре при нас идва да се меса. Чуе, ела тука, бе. Опа. Аре, бе, гаднения Едгар. Още един да убият. Ай, край. Това беше от мен. Последвайте ме за час 2.